Не слагайте очите си на хора, не гледайте на хора, не уповавайте на хора и не разчитайте на тях, защото не е поради тях, но поради нашия Господ и Спасител Исус Христос. Халелуя! И това е много важно. Защо? Понеже ако ти сложиш очите си на човек, винаги в определен момент ще се разочароваш. Няма човек, няма служител, от който да не се разочаровате. Няма перфектен такъв. И проблема е, че много пъти хората издигат различни служители, буквално ги издигат в култ. Осъзнавайки или не, те ги издигат в култ. И в един момент, когато нещо се случи и този човек, тази личност съгреши и падне, разочарованието е голямо. И за съжаление много хора се разочароват и се връщат отново в света. Но проблема е в тях самите, защото те са били насочили своето внимание, своя поглед върху този човек и тяхното упование е било насочено към него. Затова не дейте слага очите си на човек, но разчитайте на Бога. Винаги знайте, винаги гледайте на Бога, винаги уповавайте на Него и помнете, че помощта и избавлението идват от Него.